Знаете ли какво е общото между християнина и солта? Днес солта е нещо обикновено, ефтина, навсякъде, но в древността солта е била злато. Използвали се не само за вкус, а за съхранение, за лечение, за пречистване. Дори римските войници някога били заплащани с сол и оттам идва думата салари, заплата. Солта е добра, но ако солта изгуби вкуса си, с какво ще подправите? Имайте сол в себе си и живейте в мир един с друг. Така че когато Исус казва бъдете сол, Той не говори за подправка. Той говори за стойност, за влияние, за нещо жизнено важно. За хора, които правят света по-добър, по-здрав, по-чист, по-жив. Но тогава идва предупреждението. Ако солта изгуби вкуса си, с какво ще я подправите? Въпрос без отговор. Защото когато изгубиш същността си, няма заместител. Солта без вкус е просто прах. Замисли се. Колко пъти си се размивал? Колко пъти си заглушавал гласа си, за да не си твърде различен? Колко пъти си се правил на нещо, което не си, само за да бъдеш приет? Исус казва: имай сол в себе си. Това не е просто мотивация да бъдеш истински. Това е призив да осъзнаеш цената, която носиш. Да си човек с характер, с вътрешна стойност, с влияние, което не се купува. Защото този свят не умира от липса на мнения, умира от липса на вкус на истински хора. И още нещо. Исус свързва солта с мира. Имайте сол в себе си и живейте в мир един с друг. Тоест, когато знаеш кой си, когато стоиш здраво в това, за което си създаден, не воюваш, не се сравняваш, не се бориш за внимание, тогава може да бъдеш в мир с другите, със себе си. Така че, в нея е въпросът дали изглеждаш силен, а дали си истински. Не дали си навсякъде, а дали си съществен. Бъди сол, бъди съхраняващото, променящото, ценното, не се разтваряй, не се губи. Светът не търси още един глас, светът търси вкус. Ще се радваме да споделите мнения, коментари или въпроси под видеото.